Здравейте, започва Агрофорум. Ливадната пеперуда завладява все повече земеделски площи. Сега е моментът да се третира с трихограма. Призова на пресконференция ентомологът професор доктор Вили Харизанова. Проблемът е национален. От Националната асоциация на зърнопроизводителите поискаха спешни мерки от държавата срещу вредителя. От доста години насам наблюдаваме увеличаваща се популация на основните неприятели в основните полски култури. Пеперудите се виждат навсякъде, в сградите вече, в домовете на хората даже. Бих казал, че дори в някаква степен този проблем излиза извън рамките на земеделието и се превръща в социален проблем. Тук сме за да подкрепим факта, че на този проблем трябва да се даде гласност и то не бих казал да се търси решение еднократно сега за конкретния момент, в който имаме повишена популация или каламитет, а да се пристъпи към една интегрирана борба с всичките неприятели по полетата, нещо, което пък ще помогне на нашите колеги и приятели, българските земеделски производители, да бъдат по-успешни в своето производство. Като че ли най-изострен е проблема около морето, освен в Добрич и Добричка област, и във Варненско се наблюдава до някаква степен, в южната част на нашето Черноморие също има отделни участъци или области, в които така се наблюдава каламитет, но бих казал, че вече не е изолирано до областта около морето, навлиза и по-навътре в страната. Убеден съм, че ако не се вземат мерки, този сезон може би мнозина смятат за приключил, но ако не се вземат мерки до година, тези неприятели, които са останали в почвата под формата на яйца, ще е възможно да нанесат и по-големи поражения. Чрез тази пресконференция искаме да привлечем вниманието както на фермерите, така и на държавата. Трябва да се разбере, че проблемът не е преминал. Някои хора си помислиха, че след като пръскаха и са решили проблема, напротив, буквално преди 2 дни се видя, че проблемът продължава и ако не се вземат незабавни мерки, това нещо ще се натрупа и за до година ще имаме един огромен запас от този неприятел в понивите и полетата. Освен слънчогледа, люцерните, лавандулата, белия равнец, бустани изяде в Тервелско. Проблема наистина сериозен. До Радомир е стигнало. Радомир е между София и Кюстендил. Констатирано, Софийското поле вече е нападнато. Бяла слатина го видях с очите си. Много бързо се разпространяват, изключително бързо, носени от въздушни течения, а те самите са мобилни, прилитат на далечни разстояния. И наистина със страшна сила ще се появи на пролет, ако не се вземат мерки, както господин Василев каза. Моментът е особено подходящ във връзка с масовото появяване на един неприятел. Това е само един представител на разред Лепидоптера, пеперуди, разред пеперуди. За да кажа нещо повече за най-ефикасния биоагент. Биоагент, полезно насекомо, което се използва за борба с вредни насекоми. Трихограмата има около 450 вида, различни видове трихограма. Латинското започва с трихограма и следва нещо друго, пинто или еванесценс или брасика, но на български е популярно като трихограма. Значи, когато говорим за трихограма, имаме предвид някои от тези видове, които предпочитат яйца на вредни пеперуди. Снасят собствените си яйца в тях, в резултат на което яйцата на вредните пеперуди загиват и от тези яйца излитат паразитчета, значи биоагенти, полезни насекоми, трихограма, от следващо поколение. На полето в България развиват 12-13 поколения. Имаме 16-17 вида местни трихограми, но плътността, която има в природата от тези местни трихограми, не е достатъчна, особено при монокултурно производство на земеделските култури, грамадни площи
насекомото е с размер 0,3-0,5 мм. Представете ли си? Прилита на 15-20 метра, не може да стигне до вътрешността на посевите от пътищата и други места, където се е запазила трибограмата и я призимувала. Затова се налага метод на колонизация, сезонна колонизация. За целта се използва промишлено произведена трихограма в големи количества, която с помощта на новите технологии, с помощта на дронове, може да бъде равномерно разпръсната в цялата площ, така че трихограмата достигне до всички снесени яйца от пеперуди. Момента, точно този момент, е изключително подходящ да се използва трихограма, яичния паразит, защото след като започне летежа на пеперудите, започва снасянето на яйцата. Трихограмата намира яйцата, където и да са снесени, паразитира ги и следователно ще има много малък процент излюпени гасеници, които след като завършат развитието си, което се случи към края на август, 30-ти на дена горе-долу продължава ларвния стадий, ще отидат в почвата да какавидират и така ще прекарат зимата. Сега се представете, ако не го направим, защото повечето производители казват, ама аз вече жена и какво ме интересува. Ами, какво ви интересува същите тези гасеници? Ще се доизхранат в плевелната растителност, защото са многоядни наоколо, ще какавидират в почвата и на пролет пеперудите ще тръгнат да летят навсякъде. Никой не знае кога е пика, максимума. Нали, ние сега виждаме калмитет, масово размножаване, но дали до година няма да е по-висок? Затова най-разумният начин е да се използва яичния паразит трихограма. Първо, това е екологичен метод. Не засяга останалите полезни видове. Държавата в лицето на Българска агенция по безопасност на храните не си свърши работата. Това е истината. В местните структури на растителна защита беше подадено своевременно от колеги, че има проблем. Да, закъсняли сме. Да, трихограмата може би ще свърши работа в някакъв момент по-ранен, ако бяхме и ние по-адекватни. Истината е, че за първи път се сблъскаме с това. Оттам насетне в София имаме 6 дена да разпишат 3 листа хартия. Това е истината към този момент. Българският земеделец не може да пръска цъфтяща растителност. Това е според закона за опазване на пчелите. Българският земеделец не може да ползва препарати, инсектициди имам предвид, когато говорим за цъфтяща растителност. Това трябваше да направи държавата и тя не го свърши своевременно. През месец август стартира новата ни рубрика «От фермата до трапезата». Темите, които ще представяме, са свързани с предизвикателствата и новите възможности на общата селскостопанска политика. Какво е известно? Една от амбициозните европейски цели е устойчиво земеделие, опазване на околната среда и биоразнообразието. Какво мислят по тези въпроси водещи земеделци и дали са готови за промените, вижте сега в Агрофорум. Зелената сделка предлага нов модел на икономически растеж, основан на чисти технологии и цифровизация, който не води до свръх експлоатация на ресурси. Преходът към устойчиви продоволствени системи е заложен в стратегията от фермата до трапезата, в която са разписани конкретни цели по отношение на земеделието и производството на храни. До 2030 година трябва да бъде намалено използването на пестициди, на изкуствените торове и препарати и поне 25% от земеделските площи да преминат към биологично производство. Всичко това не означава забрани и санкции, а поетапна работа, много знания и достъпна информация. Общата селскостопанска политика на Европа е за намаляване на пестицидите върху земеделието, не в лозарството, цялото земеделие, за повече биологични продукти, за опазване на околната среда, така че смятам, че бъдещето ще бъде в тези продукти. Дали ще е трихограма, дали друг продукт, натам отиват нещата и оттам ще получим ефекта, който цели цяла Европа, опазване на околната среда. Едно от хубавите неща е примерно това, че по така наречената зелена сделка ще се обърне повече внимание на
опазването на природата и на околната среда. Друг въпрос е, нали, ние как вътрешно ще успеем да си преразпределим приоритетите в тази посока. Венцислав Върбанов опазва почвеното плодородие чрез консервационно земеделие. Основната идея на ноутилтехнологията е да се опазва почвата и да се даде възможност почвата да се развива по един естествен път с цялата и микрофлора, която всички организми, които живеят в почвата и които допринасят за нейното почвено плодородие. Самата почва е структурирана и повече задържа влагата. Оставането на растителния остатък допринася, получава се като мулч, допринася за запазване на влагата и за развитието именно на тази микрофлора. Българският земеделец е далновиден, интелигентен и в голяма степен прилага голяма част от амбициозните цели на новата обща селскостопанска политика, смята Радостина Жекова, председател на Добруджанския съюз на зърнопроизводителите. Всяко едно българско стопанство се прилагат добри земеделски практики. То е едно от дълъг списък в интерес на истината, но това са нещата, които Европейския съюз, това е положителното на практика. Че за да получиш субсидия, трябва да отговаряш на определени норми на поведение, когато говорим за да си земеделец. Трябва да спазваш определени правила и всички ние, всеки един, който участва на този пазар, ги спазва и участва в тях. Тоест, българският земеделец е отговорен, когато говорим за употребата на препарати за растителна защита. Българският земеделец е интелигентен земеделец. Голяма част от колегите ползват програми за прогноза и сигнализация на болести. Голяма част от нас ползват наистина стари и изпитани, между другото, неща, които работят в сектор земеделие. Ние не сме фенове на безпредметното хвърляне на тор, на безпредметното хвърляне на препарати за растителна защита по една единствена причина. Това струва много пари. Никой от нас не прави производство самоцелно и не хвърля пари в производството си. В този смисъл трябва да решим България откъде иска да позеленее. Ако Европа изпълни... Трябва да се замислите, Европа има изключително голяма индустрия. България няма такава. Тоест, ние нашия дан към позеленяването на Европа го изпълнихме в момента, в който затрихме индустриализацията на България. Това е моят отговор за позеленяването на Европа. По думите на Жекова, всяка държава трябва да се съобрази с индивидуалните особености на земеделието си, когато става въпрос за залагане на интервенции в националните стратегически планове. България е уникална, освен с многото видове почва, която има и с почвеното си богатство, което притежава. Тя е уникална и с още едно нещо. България е единствената държава в Европейския съюз, която притежава едно невероятно богатство и това са поясите. Така наречените полезащитни пояси. Това е уникално преимущество на Добруджа. Създадено е преди много години. В този смисъл, ние винаги сме заявявали през последните години, че самите полезащитни пояси са едно природно богатство. Те имат в себе си и флората, и фауната, и са наистина екологично насочени площи. В този смисъл ние тази година, по-скоро миналата, когато тръгнаха тематичните работни групи, настоявахме те да бъдат включени като сегмент от новата селскостопанска политика, която подлежи на подпомагане. Тяхното опазване и правилното им поддържане, защото за огромно съжаление го казвам, от последните години, т.е. говоря от тия последните 30 години, този ресурс, който е изключително важен за Добруджа, за опазване на почвите, на практика е занемарен и не се поддържа. В този смисъл ние го предложихме и се надяваме Европейската комисия да се съобрази с това нещо, така както се е съобразила с каналите на Италия, с Холандия, с особеностите. България има това богатство. Ето давам един пример за това какво може и какво трябва да влезе в подпомагането на земеделците от тук на след. Това, което е изключително важно за нас е да си дадем сметка и да устояваме това, което сме предложили, имайки предвид, че в България има почви, на които е важно, разбрах, че има забележка по отношение на това, монокултурно отглеждане на култури. Предвид наистина изключително богатия фон, който имаме от почви,
В България типовете са изключително различни. Има почви, на които наистина няма как да отглеждаш пшеница. И това да накараш колега да направи си облагород и на всяка цена да сее пшеница на това нещо би довело само изключително до загуби от негова страна. В този смисъл, ако Европейския съюз наистина държи да няма монокултурно отглеждане, една Франция на практика има изключително развито монокултурно отглеждане на култури, би трябвало да помисли за изключително голямо пренасочване на пари и на практика обезпечаване на тези колеги, които ще поемат този риск. Към момента Министерството на земеделието работи по промени в Националния стратегически план на България след получените бележки от страна на Европейската комисия. Довършване работата по него, както и по Националния план за възстановяване и устойчивост и подготовката за тяхното прилагане, обеща служебният министър на земеделието Явор Гечев. Във време, когато Европа бие камбана за опазване на околната среда и призовава за използване на по-малко пестициди и химически торове, за по-чиста храна на трапезата, растителнозащитната индустрия пренастройва мощностите си и философията на производството. Агрономът Янко Борисов препоръчва повече органика от семето до края на вегетацията. Грижата към културните растения трябва да започне от семенцето с натурални торове и биостимуланти, казва агрономът Янко Борисов. А защо е важно да третираме семената преди сеитба? Ето отговорът му. Чрез третирането на семената ние покриваме тяхната повърхност с хранителни елементи. За да покълне семето, то трябва да поеме вода и да набъбне. Когато то поема тази вода, разтваря хранителните елементи и те могат да проникнат вътре в семето заедно с водата. Препоръката на Янко Борисов е преди сеитба семената да бъдат третирани с биосимуланти и с продукти богати на микро- и макроелементи и богат набор от аминокиселини или пък със съдържание на екстракти от морски водорасли. Повлиява изключително добре на третираните семена, ускорява процеса на покълване и ранното развитие на растенията. Вариантите за третиране на семената на есенните житни култури са няколко. Янко Борисов апелира земеделците да не пестят средства, да спазват агротехническите изисквания на културите, защото всяка отстъпка от технологията се отразява негативно върху добива. Това всъщност ускорява процеса на покълване и се получава разлика още в първите 24 часа има видима разлика при процеса на покълване на семената. Това е изключително важен процес, защото тези млади растения са много уязвими и изключително нежни. Може би метафорично може да ги сравним с едно новородено бебе, което има нужда от много грижи и от стабилно захранване, за да може да се развие неговата имунна система, за да тръгне всичко както трябва. Освен това, есенните култури могат да бъдат подложени на сериозен стрес заради почвено-климатичните обстоятелства, заради нападения от различни насекоми в ранните фази. И едно третиране на семената ще ни осигури много по-добър старт и това съответно ще доведе до по-бързо развитие и по-добро развитие на растенията, което в много случаи се запазва до края на вегетацията и всъщност се отразява и върху самия добив. С една такава много проста и икономически изгодна процедура ние можем да повлияем сериозно върху добива на нашите култури. Кои са факторите, които влияят на успешната сеитба и увеличаване на площите с рапица? От село Храброво разказва агрономът Александър Димитров. В края на август започва усилена подготовка по сеитбата на рапица. Кога е най-благоприятният момент за едно от най-важните мероприятия? Според агрономите това е ранната сеитба. Рапицата има нужда да бъде поставена в земята, за да се получат и всичките презимуване, фази на развитие до края на зимата. Тук на това поле земеделецът е направил сеитбата в края на август 2021 година. А днес жене високи добиви.
десетина дена по-късно дъждове. Тези дъждове успяха да провокират голяма част от семената да поникнат, да се подредят сравнително добре и презимуваха. Въпреки тежката зима, ние успяхме да имаме 30-35 растения на квадратен метър. През седента в началото на вегетация и през пролета е внесен фунгицид със системно действие, съдържащ активното вещество протиоконазол, сел предпазен лечебен и изкореняващ ефект срещу фома. Предсъвтежно срещу склеротини е приложен фунгицид със системно действие на база флупирам. Препоръчителната сеитба на норма е не повече от 50 семена на квадратен метър. Като генетика тук има 6 конвенционални хибрида, някои утвърдени, други от най-новите генетични разработки на селекционерите. Иновациите са по отношение на устойчивостта на растенията на някои икономически важни заболявания. Така, например, жълтата вироза – едно изключително опасно заболяване, което в миналото силно редуцираше добивите. Днес този проблем е елиминиран, благодарение на модерните технологии в селекцията. Западна Европа и включая страните, които са така по-на изток, близо до България, Румъния дори, имат този проблем вече от години. Ние все още не го наблюдаваме чак толкова като плътност при нас, но жълтата вироза е сериозен проблем и може да намали добивите изключително много. Като този проблем може да го видим и да се разбере в края на жътвата, което е наистина трудно. Заради това хибридите, всяко ново поколение, което излиза, излиза с нещо ново, за да може да предпази фермерите от точно тези проблеми. Друга селекционна иновация, която запазва интереса към отглеждане на рапица, е толерантността на хибридите към фома и към разпукване на шушулките. В последните години все повече компании предлагат фабрично обеззаразени семена с фунгицид. По препоръка на агрономите, те трябва да са третирани и с инсектицид. Това гарантира едно спокойствие, за да може началните фази на развитие, покълване на семената, първи листа, котилидони, да бъдат защитени от насекомите, които имаме като проблем на полетата. Семената са жив продукт, с който трябва да се борави внимателно и да се съхранява на сухо и хладно място. С цел проследяване на техния происход, етикетът за сертифициране трябва да се пази. До прибиране на реколтата препоръчват специалистите. За силни и защитени посеви вземете 10 литра Баритон Супер и 3 литра Деци 100 на по-добра цена. Новият пакет от Байер предпазва посевите от кореново гниене, снежна плесен и други болести, пренасени чрез семената и почвата, както и от вредители като житни мухи, листни въшки и цикади. На всеки закупени 5 пакета Баритон Супер и Деци 100 получавате бонус 1 литър Деци 100. За повече информация се обърнете към регионалните представители на Байер. Corteva AgriScience предлага хибриди маслодайна рапица по всички технологии. По Clearfield технология за чисти полета и рекордни добиви. Pioneer Maximus – ниско стъблени, устойчиви на полягане. Високо стъблени, ненадминати по маслено съдържание. Иновация от Corteva. Хибриди рапица с високо ниво на толерантност на склеротиня. Рапиците на Pioneer ще ви донесат високи добиви и печалба. Ако се нуждаете от плуг за безпроблемна работа, независимо от почвените условия, и искате да инвестирате в здравина и висока производителност, потърсете дилерите на Кубота България. Направете избор от богатата гама на весни и полунавесни плугове Кубота от 3 до 6 корпуса, с болтова или нон-стоп защита, с различни видове отметателни дъски, с разстояние между телата от 100 см за безпроблемна работа, дори и при голям обем растителни остатъци без задръстване. Патентованата система Variomat гарантира минимално теглително усилие и по-малко износване на целия плуг. Кубота – японско качество, европейски стандарти. Сила, устойчивост, енергия. Дайте ги на семената още преди сеитба с органично-минералният NPK-тор Total Care на Лебозол. Total Care – в
всички необходими хранителни елементи в един продукт. За да сте спокойни, че семената ще имат отлична кълняемост, бърз начален старт, а посевите ще бъдат изравнени с добре развита коренова система, хармоничен растеж и жизненост. Благодарение на силата на Total Care, растенията ще преодолеят по-лесно неблагоприятни климатични условия и стресовите ситуации на полето. Total Care – вашият тръмплин към високите добиви. От Лебозол – експертът в храненето на растенията. Борбата с климатичните промени изисква гъвкави и иновативни решения. Как да спасите растенията от сушата? Как да ги нахраните по-добре? Mycoapply Endomax съдържа голям брой микоризни гъби, които увеличават многократно повърхностната площ на корените от 100 до 1000 пъти и подобряват смукателната сила на кореновите власинки над 100 пъти. Резултатите са ефективно хранене и подобряване на водния режим. Търсете микробиалния тор Mycoapply Endomax при търговските представители на фирма Summit Agro. Бъдете с нас и следващата седмица. До скоро!